обяснила как ви ги вършиш? Людмила, изкара ми ангелите. Не ми дръж такъв тон. И явно ме мразиш. Първо защити Виолета пред всички, без изобщо да те вълнува, че ме бутна по стълбите. А сега излизаш с баща й. Чакай, преди всичко, не нагледна моя, не те мразя. И второ, би ли ми казала защо си тук, а не в училището? Ами, да не би да търсиш и глад в копасено. Знам защо си тук. Защото си безотговорна. Стига си губила времето. Ако искаш да станеш звезда, трябва да работиш и да положиш усилия. Разбираш ли? Изобщо не си губя времето, мамо. Но Виолета постоянно ми се пречка. Не е достатъчно, не желая да слушам за Виолета. Да, но вината е нейна, мамо. Виолета, тя е виновна за всичко. Щом проблемът е Виолета, трябва да направиш нещо, за да я отстраниш от пътя си. Щом искаш да заема мястото на Виолета, спри да ме притискаш и ми помогни. Скъпа, аз ти помагам всеки ден. Не и като излизаш с бащата на Виолета. Какво общо има това? Людмила? Скъпа, Какво? добре ли си? Да, защо? Не знам. Държиш се странно. Днес се събрахме с Людмила, майка и баща ми заради случката на летището. Колко досадно. Имаше ли драми? Не. Майката на Людмила е симпатична и мила жена. Сериозно? Да? Тогава какво те измъчва? Мисля, че става нещо, татко. Нещо лошо? Нещо с майката на Людмила. Не. Да. Майката на Людмила и баща ти? Да. Интересно. Притеснява ли те? А трябва ли? Не знам, но... Странно е.